Привет! Ние до сега научихме глаголите ser и estar, двата глагола за съм, tener и haber. Нека днеска да научим глагола hacer, който е правя, който е много важен глагол. И аз го обяснявам, защото той също е малко неправилен. Как го спрягаме глагола правя на испански език, hacer, да припомня, че той се пише с аче отпред, но то не се чете, така че после се пише с се, hacer. И разбира се, припомням, че ние глаголите на испански език ги учиме с тяхната неперсонална, неспрегната форма, в тяхната неутрална форма или казано инфинитив, hacer. Но разбира се, когато го използваме в живата реч, трябва вече да спрегнем глагола, т.е. трябва да използваме глагола с окончанията за всеки един човек, за който става въпрос. Ето, например, как казваме на испански, аз правя, то е yo hago. Да не забравяме, че се пише с аче отпред. Yo hago, аз правя. Yo hago. Tú haces, ти правиш. Tú haces, ти правиш. Él, ella hace. Él, ella hace. Nosotros, nosotras hacemos. Ние правим. Vosotros, vosotras hacéis. Hacéis ударение на ето. Пише се ударението на ето. Hacéis. Ellos, ellas hacen. Те правят. Ellos, ellas hacen. Ще го кажа отново. Yo hago. Tú haces. Él, ella hace. Nosotros hacemos. Vosotros hacéis. Ellos hacen. Чудесно. Разбира се, тук има някои други фрази. Например, за слънчево, че е слънчево навън. Айде, да приемем, че е слънчево. Hace sol. На български е правия слънце, няма никакъв смисъл, но на испански се казва hace sol. И също, когато казваме, че е студено, hace frío. Hace frío. Прави студено. Прави студ. Имаме упражнения за hacer, така че можете да го владеете, но научете го добре, той е много важен глагол.